ако трябва да напишете писмо до себе си, така да го пратите назад във времето, какво бихте казали на самата себе си за това, което ще ви поднесе живот? Никога да не се променям. Както станах до сега такава и как такава съм тренувала, такава да се бъда. Със здравей, със здрасти, с добър ден, с добре дошли. Заповядайте пак. Това е моето дно. Никога не съм мразила и няма да мразя. А ако трябва да напишете едно писмо до утре, без конкретен адресат, не знаете кой ще го чете. Това може да са вашите деца, децата на вашите деца или напълно непознати хора. Къщето земя и небе се нарича България. Тук сме се родили, тук да се остане, защото камъка се тежи на местото. Където водата се прави вадата, там да се е до края. Писма до утре е документална поредица, в която даваме думата на авторитетни българи да разкажат за себе си и ценностите, които смятат за важни. Не случайно избрахме за първата ни среща космическия глас на България – народната певица Валя Балканска. Може би защото много от нас мечтаят да постигнат космически успехи, но малцина са тези, които помнят, че за да ги имат, трябва да останат здраво стъпили на Земята. А в този епизод, като своеобразно продължение на споделеното от нея, ще ви запознаем отблизо с нейния сценичен партньор през последните почти две десетилетия – Гайдаря Петър Янев. Един от сънародниците ни посветили всяко свое действие на мисията за съхраняване на българския фолклор. С бай Георги Мусорлиев дълги години работих. Замина си рано този човек. Добър гайдар, добър човек. Той ми беше и като баща. В един ден, най-непринуден ден, той каза: Валя, моята няма да и бива. Но или моя внук, или Петката Янев, да работите и да ви желая здраве и дълги, дълги години да работите. Него беше препоръката да работя, аз с Петю. Петю не го познавах. И ние с Петю вече едно 18, почти 20 години. Просто Господ ми го донесе на тепси. Петър Янев е от хората, които могат с часове да разказват за магическото обаяние на Родопите и родопската музика. Но любовта му към Каба Гайдата е нещо повече от емоция. Тя е символ на духовната връзка и единението с родната му земя. Как да ви кажа, не бих могъл да определям по някакъв начин това. Само знам, че ми е потребност. Това е както всеки един от нас. Има потребности. Така една от моите най-важни потребности е това. Много хора те познават. За тези, които обаче не те познават чак толкова добре или не разпознават лесно лицето ти, направи си, моля те, една кратка видеовизитка. Кой си ти? Аз ли? Човек като всички останали. Със семейство. Роден в тази прекрасна планина, в едно селце, което се нарича Бостина. Село Бостина, това е на 5 км от града. 40 и няколко годишен, с две момчета, с две деца, прекрасна съпруга. Това е общо взето. Петър Янев се казва.
съм един много щастлив човек, защото корените от страната на баща ми, всъщност от това селце, корените от страна на майка ми, която днес има рожден ден, са от Широколъшко. Широколък е едно селце, което се нарича Върбол. Всъщност и двата рода носят много силно, много силно в себе си традицията, фолклора и отношението на един към друг. Разкажи ми нещо за твоите момчешки години в Бостина. Аз имам едно невероятно безгрижно детство. Детство изпълнено с много, много игра, много емоции, много труд, много приятелства. Уникално. Сега мисля, че днешното поколение не може да има това детство. Ние сме израсли на реката, с животинките, с селско-стопанската работа, която е трябвало да се свърши. Нищо специално, просто както всички деца по това време, на тези години. Аз имам по-малък брат, който се казва Стефан. И нормално в една такава средношколска възраст вече бяхме по-палави и нашите игри ставаха за нас игра, за другите беля. И моята баба всъщност по бащина линия Стоянка, така ти че след нас си вика: "О, защо така бе, само вие сте като вълци двамата бе." Викам: "Баба, какво бе, какво толкова?" Тя е казва: "Ей, вие така се борите като вълчета, ама седни сега ти кажа една приказка. Във всеки един човек живеят по два вълка, бял и черен. И точно като вас са боричката. Да, ама се ще дойде ден, един ще надвие." В този момент съм си мислил, тая жена нещо. Почна да не е с всички. Да, ама не. Впоследствие човек разбира точно какво е искала да каже. Всъщност, аз като съм е питал: "Баба, добре бе, кой от двата ще надвие?" И тя вика: "Ами, зависи от тебе. Който нахраниш повече, той ще стане по-силен и ще надвие другия." Всъщност, това си е тази притча, която е за доброто и злото, и както е ясно, че има ден и нощ, така и във всеки един от нас има добро и лошо. Зависи обаче кой какво ще отключи в себе си и как ще го използва. Една древна сентенция гласи, че светът се движи напред, воден от смелостта на младите, но оцелява и се съхранява за утрешния ден заради мъдростта на старите. Зачитането на тази естествена поколенческа йерархия е част от неписаните правила, които важат с особена сила в родопите. Много мъдри, много, много искрени хора, много природно интелигентни. Те са били с четвърто отделение образование, което за времето си е било нещо прилично. Но пак казвам, живота и това, което са преживяли и са смелели като поука, то ги е направило точно такива, че и ние да черпим от това цялото нещо. Във всички писания пише: почитай родителите си, почитай по-възрастните хора. Това са неща, които ние не трябва да задгърбваме, ние не трябва да забравяме, защото в крайна сметка това ще ни отличи от всичко останало. Отношението ни един към друг. Любовта към Каба Гайдата е кодирана вероятно дълбоко в родовата памет на всеки родопчанин. В рода си по майчина линия Петър също има предци, които владеели инструмента, но истинският виновник за раждането на неговия интерес към гайдата всъщност става филмовата екранизация на един разказ на Николай Хайтов. То зрънцето го е имало, тази родова памет, това, което всъщност рода от майчината ми страна, което е от Широколъшко, от село Върбол, дядо ми Манол,
така е свирил на, на гайда. Но не, като съм казал, не професионалисти. Защо? Защото този инструмент е битувал и, и, и е било нормално в една къща да има поне един, който свири и поне двама, които пеят, които интонират правилно. И кръв, кръвта, това е зова на кръвта. А иначе това нещо при мен лично се отключило тогава, когато не знам дали сте гледали един филм. Краят на песента. Това е по разказ на Хайтов. Филмът е черно-бял. Доста стар. Филмът е много актуален и днес. Всъщност това нещо и този филм, главната роля се изпълнява от Васил Михайлов, това нещо и този филм ме е скършило тотално за, за това нещо, за, за, за гайдата, за... След този филм започнах да се занимавам с гайдата. И всъщност първите неща съм ги научил моята майка, която се казва Величка. Моята майка интонира много правилно. Тя правилно пее. Тя ми ги е показала. От нея всъщност тя ми е припявала. Дай тая песен, пък оная песен. Тонче по тонче някак си съм, съм ги търсил. И всъщност това е първото нещо, с което съм започнал. Към момента на интервюто ни с него Петър Янев все още не знае, но екипът ни има намерение да се отправи към близкото до Смолян село Бостина, за да се запознаем лично с жената, помогнала на популярния днес гайдар да направи първите крачки в народната музика. Откриваме майката на Петър Янев, Леля Величка, в бащината му къща, а нейното вълнение от изненадващата среща преминава ту в искрици смях, ту в трудно сдържани сълзи. Аз съм майката на известния гайдар Петър Янев. Казвам се Величка Манолова Янева. 65 години. Родом съм от Широка Лъка. Женена съм тука. 46 години съм вече в това село. Значи аз съм била на 5 годинки, когато е починала моята майка. И съм расла в пансион, дом за деца и юноши, Асеновград. Там съм била до 8 клас. Почти от детска градина. До 8 клас. След което дойдох оттам, тук в строителния техникум в Устово имаше. Мисля, че и сега се съществува този техникум. И така оженихме се с баща му. И от това един дълъг път съвместен? Един дълъг съвместен път. Не много дълъг, 30 години. Не е малко. И вече 17 години съм сама. Тъгувате за него, това е и причина за влагата в очите ви. Благодаря. Трудно ли е човек да върви без другарче в браздата? Еми не е много лесно, но аз благодаря на Бога, че тия хубави деца, те са толкова отговорни и родители, и съпрузи, и синове най-вече. Аз ако ви кажа, че той всеки, абсолютно всеки Божи ден се обажда по телефона и ме кара да отворя хладилника и да видя какво има вътре. И аз съм принудила някога да лъжа и той ми каже, дойда да видя. Това е почти всеки ден. Абсолютно. Пожелавам на всички майки да имат като моите синове. Но би желала и Стефчо да го видите, да видите той какво хубаво дете и какви хубави снахи. Изчакваме вълнението на Леля Величка да премине, защото ни е обещала да изпее някои от песните, които е учил от нея Петю като дете. Колко песни знаеш? Броила ли си? Не, не съм ги. Много знам. Аз от Деве не ви казах и там горе, оня прозорец ми е била горе, като живеехме всеки ден на стая и аз... Кажи ми, мама, тази песен, кажи ми, аз пея и той свири на гайда. И там отдолу вървеше една женичка и спряла се да слуша и като дойде тя е починала и Оли, аз Величка се казвам, Оли, Личко, как хубаво пееш и Петю, как хубаво свири. Да. Значи първият тандем певческо-гайдарски е бил с мама. Най-вероятно. Песни, така,
още от неговите детски години. Сте ги пели и сте ги свирили заедно. Може ли една такава да ни запееш? Отехала на момъче, винеце не допиваш, винце не допиваш, чешка не доли. Защо не допива винцето? Много е хубава песенка. Оти холан момче, значи защо момчетине? Дали ти е холан конче остаряло или ти е холан любе погрозняло? Нито ми е конче остаряло, нито ми е любе погрозняло. Най-ми бално, бално значи мъчно холан, че си брат, че немам. Конче да ми води, пушка да ми носи. Впоследствие вече дойде първият ми учител Стоян Кулаков, който в момента е в Швейцария. Той беше възпитаник на музикалното училище. Направи една школа в училището в Устово. Там съм учил аз. Четвърто основно училище Стоио Шишков. И една прекрасна учителка по музика имах. Златка Кучмова, която е невероятен човек. Оттам са тръгнали нещата. И така малко по малко се стигна до кандидатстване в Широка лъка. Този мой учител тогава явно е видял в мене, че има потенциал. И така каза, той така не викаше, ей чакалче, искаш да заведа в Широка лъка в училище да кандидатстваш? И аз вика, те в Широка лъка само за мен питат. Той каза, нищо бе, дай да отидем, ти искаш, искам. Един ден дойде, каза и няма да спомням си, че беше четвъртък. Вика, мама, другаря каза да дойдеш. Аз бях в градски съвет на работа. Аз към за какво съм на другаря ти? Време отбих се една вечер там в читалището и момчето Стоян Кулаков се казваше. Вика, бе, вашето дете има данни за гайда. Ако искате, вика, аз съм лектор в Широка лъка, да донеса документи. Кандидатство. Аз казах, ще видим какво ще каже семейния съвет. И така донесе момчето документи, попълнихме ги. Той се яви на приемен изпит и беше в едни от първите момчета прияти там. Няма да го забравя никога, защото точно на рождения ми ден беше изпит. Аз съм роден на 5 юли. И имаше много кандидати. В първи момент със тъписъка, видях много деца с родителите. Пък аз съм отишъл в първия момент, той ме заведе, нали, моите родители си бяха тука. Той ме заведе, аз се стреснах. От цяла България хора пък. Така аз, момче от село, малко по-такъв див. Някак си по... Как да кажа, не докоснал се до всичките тия градски неща. И до чувството, че трябва да има надпревара, в която да надбягаш. Да, и първото, и до чувството, че трябва да има надпревара. И цялата тая суматоха, нека се в първи момент настъписа. И в последствие обаче, нали, даже не си спомням какво ме е водило в момента. Може би съм си казал, дошъл съм, това ми е било желание, искал съм го. Ето ти си тука, опитай. А ако ви кажа каква картина беше тогава, народ от цялата страна, толкова много народ. И няма да забравя, излезна една учителка или може би от комисията или не знам и каза, кое е момичето, за което се е обадила Людмила Живкова? Представете ли се кога е било? И аз тогава викам на мъжа ми, ние що сме дошли, хайде да се отиваме, а то Петър беше един от първите. Четвърти курс, така се случиха нещата, че му изключиха от училището. В четвърти курс, когато беше, го беше ядосал един ученик. Той решавал задачи по хармония.
Отиди се тук на 17 октомври 1984 година. Имаме виличка тук нагоре, където бях преди малко и ни варим лютеница. Той вечерта си беше отишъл и към 10 часа пристига. Вика, татко мен ме изключка. Как така бе? Тогава за една нощ, ако сте чували да ми се прошарят коси, на мен не се прошари за една нощ косата. В друго време живеехме тогава. Тогава строя беше друг. Ние малко по друг начин мислехме и се стигна до това мое изключване. След което стана една дандания, мен ме изключиха. Освободиха и директора на музикалното училище по това време, Марко Куртев. И аз така с една вина в себе си, че заради моите глупости и там на няколко човека, които сме, са изгонили и директора и отидох да се извиня и му казвам, бе, другаро Куртев, много съжалявам, че нали, така се получи, така се случи. Не е било... И на него му се напълниха очите и той ми каза, виж какво е момче, тя по-скоро е обратно работата. Тебе заради мене, те мен отдавна ме подготвят. И това още повече му огорчи, защото то стана голям панир. Те след мене целият випуск тръгнаха да стъчкуват. Като се вдигна цялото музикално училище в Широка лъка, не ходиха на училище. Аз имам... Всичко си ми седи, статия е такива, толкова голяма преписка. Изключиха още трима човека. Не мога ги вкарат в училище. Пък се обръснаха голи глави. Пък стана една страшна работа. Пък партийната секретарка, жената, щеха да доведат до удар. И стана голяма дандания. За времето си едва ли не дисиденти щеха да ни изкарат още малко, което абсолютно глупост. То нямаше нищо такова, но... Баща му беше с чупен крак, Бог да го прости. Имахме една стара лада. Качихме двете училища са в Широка лъка и в Котел. Там нямаше общежитие. Натоварихме колата. Каквото можеше, всичко на квартира. Отидохме там. Там ни посрещна една директорка. Първите думи бяха това ли е побойника. Една година в Котел и обратно в Широка лъка. Пети курс, четвърти курс учих в Котел. Което пък ми е дало толкова много ми е дало, че сега в момента от дистанцията на времето разбирам колко ми е било полезно и съм щастлив, че точно така се е случило. И после там директора на Котел се казваше Георги Пенев. Как го молеше Георги Пенев, викал, стани бе Пешо, баща ти ще издържи още една година. Пък той на квартирата ни беше 60 лева само. Верно, не че не сме могли да я плащаме. Той каза, не, другарю Пенев, тук много е скъпо на баща ми. А той ми показваше там Родопска гайда и много го молеше директора да остане. В 12-ти клас си дойде, тук завърши. Просто съм благодарен на съдбата, че точно така се е случило. Аз няма човек от гилдията, с който да не се познавам, с който да не сме били заедно. Това училище... Двете училища в Котел и в Широка лъка са уникални, уникални и да имаме разума да ги съхраним и да ги запазим. След тази случка с музикалното училище и след завършването още на музикалното училище, аз бях решил да не се занимавам с музика. Започнах да гледам в друга посока. Заради горчилката или заради други неща, просто така вътрешно в себе си бях решил, бе, тази работа няма да бъде.
Да, ама... За кратко започнах работа в ансамбъл Родопа. Между тогава бяхме по някакъв начин обвързани. Пък той имаше разпределение, пък неща. Аз бях освободен от разпределение, ама тогавашната власт не позволяваше да сидиш без работа. И... Уж за кратко започнах работа в ансамбъл Родопа. Всъщност това е ансамбъла, който е в град Смолен. Фолклорен, държавен ансамбъл за народни песни и танци Родопа. Нещо много високо като институция въобще. Всъщност това е нещо, което Валя Балканска, госпожа Балканска и другите нейни колежки са поставили началото, те са били първите. Всъщност ние сме следващите, които да, продължаваме това дело. И дай Боже да го има, защото сега има проблеми. И уж за малко, ама то не е ти каквото си мислиш и ти каквото си решаваш, а каквото ти е отсипано и каквото ти е отредено. И от тогавата до днеска. До днеска съм още в този ансамбъл.